afgevloed van de telefoon, ja. Dat is voor zaken. In een mannequin, Sigras Cabala, Love de zijn kanaal. Pauze. Това са всъщност упражнения за добро затулене на дупките на кавала. Така слушате на слух, нали, съвпадат точно възглавничките и си тренирате едновременно пръстите. И така няма нужда да дигате тези два за пръста, ами само това. Видяхте ли? Средния. Така. Малко губи дълбочината на звука, затова като на гайдата долу оставам. Тук също няма нужда да дигаме тези двата, само това. Не е лесно долу с палеца.
Така предълго тропане може да ви заболят пръстите. Тук малко студеничко. Хубаво. Ръцете се мажат с крем, да спозвам нещо мазно. Моя са на майщите с кефтията. Свинска мас. Трябва да е тънко масло за много студен. Thank you.